15, вие сте с Дарик, това е следобедният блок. Утре, 19 септември, е премиерата на първия видеокаталог на България. 12 филма, всеки с продължителност половин час, ще бъдат показани исторически, природни, културни богатства на нашата страна. Сега за този проект ще си говорим с Виктор Димчев, един от продуцентите. Добре дошъл, много ми е приятно. Но е също добър ден. Поздравления най-напред за свършената работа. Завършен е каталога. Колко време го правихте? 2 години и половина, откакто започнахме да го подготвяме, и съвсем още малко остава, за да бъде завършен. Той е завършен, но в момента правим мастерингите на различните филми, за да можем да ги направим на DVD, на Blu-ray, да изглежда така, както би трябвало и би следвало да изглежда едно представяне на една страна. Защо го правите този каталог, или по-скоро да кажем за кого? Защо и за кого го правим е общото отговор на един и същ. Да. За България. Правим го, защото обичаме нашата страна. И това не е някакъв патриотански почин или някакво моментно хрумване, а е дълго наслагвано осъзнаване на тази любов. Обичаме, искаме да я покажем такава, каквато е, да я запечатаме, такава, каквато сме я заварили, и да се опитаме да я запазим за бъдните поколения, да могат те да видят това, което е имало сега, и евентуално да го възродят, ако сметнат, че нещо от бита, културата, ритуалите, от историческите ни паметници е нужно за тях. Как избрахте обектите? Как избирахте обектите общо взето? Събрахме всички възможни енциклопедии, в които са описани красиви и забележителни неща в България. Направихме един пълен списък и снимахме всичко наред. Буквално няма нещо в България, което да представлява и най-малък интерес, в която иде от 12-те теми, което да не е проучено и заснето, ако ни се сторило интересно или ако е в състояние да бъде показано. Вие буквално снимахте България от така възможно най-високата гледна точка и от ниско. Знам, че сте се гмуркали под вода, има снимки от въздуха, с хеликоптера на Дарик, естествено. Тоест, какво друго да направи снимки от въздуха? Точно така. Как още снимахте? Снимали сме ден и нощ. Да. От сутрин до вечер, дълго и продължително в мъгли, снегове, студове, бури, под водата, над водата, с лодки, хеликоптери, балони и общото цялото възможно оборудване, с което снима един хубав игрален филм. Опитахме се да бъдем много изчерпателни, именно защото, когато имаш претенцията да направиш нещо, което се нарича национален каталог, би трябвало да бъдеш достатъчно обективен и прецизен към историята, към фактите, към картинката, към всичко. Да. Беше много приятно снимането. Аз съм сигурен, че е било приятно. Обаче да се върна на това, че наистина, като кажеш каталог, ако случайно пропуснеш някой, ако някой от зрителите каже, как може, еди, какво си да не сте снимали, става малко странно. Опитали сме се да разкажем всички основни факти в съответната тема или филм, които да могат да бъдат представителни за дадена тема. Няма, разбира се, изчерпателност. Не можем да вкараме всички красиви български села, нито всеки красив занаят, който е останал по нашите земи, но сме се отразили тези, които имат значение и ни се струва, че е важно да бъдат запазени или пък могат да бъдат показани. Впрочем, много от нещата, които искахме да снимаме, не можахме да ги снимаме, защото просто са изчезнали. Няма ги. Кой е изчезнал? Един куп неща, включително паметници, изчезват буквално всеки ден от нашите градове. Откраднати, унищожени, премахнати. И не говоря, разбира се, за коня, който в момента е на поправка. А за съвсем сериозни паметници, които буквално изчезват. Даже в градинката на Свети Седмочисленици, в центъра на София, допреди няколко години имаше една разкошна чешма, която някакво служба. Човек я премахна, поне металните елементи от нея, ни красиви птички. И те не могат да бъдат снимани. Лошото е, че това се прави с много обекти от национално значение. Включително една изключително известна гробница е буквално унищожена. И това се прикрива от обществеността, защото се чака да се вземат пари, за да бъде поправена. Възстановена, да. Но тя не може да бъде възстановена, тъй като е изядена. Просто няма нищо в нея. Да. И тя е доста известна. Става въпрос за Александровската гробница. Къде се намира тя? Край Хасково. Това е един обект от национално значение. Не по-малко важен от Казанлъжката гробница, но той е похабен. И това не е единственият пример. Те са толкова много, че е стряскащо. Но в крайна сметка филмите се опитват да направят това, да спрат тази разруха, която цари сред спомените на българите. Някой седи и е взел нашите спомени, като че ли ги унищожава един след друг. За наяд. Схвърля ги буквално на вятъра. Да. Многогласно пеене, къщи, традиции, ритуали. Всичко това потъва някъде, без да бъде заместено от нищо по-стойностно.
Много ми е любопитно, твоите лични усещания, когато проектът беше в начална фаза, човек се радва, очаква, нали, някакви неща да снима, изведнъж ето, похабена гробница, изчезнали паметници. Как ги виждаше през твоите очи тия случки? Всеки опит, в който се сблъскахме с някаква невъзможност да заснемем нещо, било то защото го няма или защото някой не ни е разрешил да го заснемем или защото не сме успели да хванем времето, ни амбицираше повече. Честно казано, вероятно това ни накара да завършим проекта. До край по едно време се бяхме отчаяли, толкова много материал бяхме събрали, а не бяхме влезнали в монтаж. Кадрите в началото на годината, когато започнахме активно да подготвяме монтажа, бяха повече от 80 хиляди. В момента са над 100 хиляди вече заснетите кадри. Това е един огромен арсенал от кадри, които трябва да бъдат в часове. Какво е това? Никой не може да го сметне. Това е най-трудното. Материал е 32 терабайта до момента и няма как да бъде сложен да бъде примерен колко е точно като продължителност, но е доста. Доста. Така. Да кажем някои от темите все пак. Как са разделени формално различните епизоди? Темите са разделени по единствения според нас възможен начин да бъде разказана България през нейната история, през нейната култура, природа и интересни неща, които можеш да видиш или направиш в страната. Всяка една от темите си има свое заглавие и всяко едно заглавие е тайна и няма да бъде казано до момента на изучване на филмите. Не защото са някакви специални заглави или невероятни, а просто защото са част от посланието, което искаме да поднесем на публиката. Бихме развалили ефекта сега да ги казваме просто така. Да, да. А иначе темите са античност, средновековие, съвременна история, природа, села, бити култура, духовна култура на българите, вино, море, модерна България. Всичко това, което е България. Всичко на България, да. Всичко това, което така направихме тези 12 теми, че всяко нещо, което някой любопитен човек би попитал, добре, къде сте сложили, примерно, мадърския конник, да, той си има точно определено място. Има си. Смисъл, който бяхме вложили с моя колега режисьора Нено Маринов, беше в това, че искаме всеки българин, когато види един обект, паметник, красив ритуал или някаква стара баница, да може да определи в коя част на България е виждал. Да каже, ето това е част от бита на България или това е един от паметниците на България. Това е нещо от средновековието на България. Да може да оприличи нещото. А когато може да оприличиш на нещо, ти го обичаш. Така или иначе. Преди теб тук в студиото гостува един белгиец, който 3 години е в България и вече си се бой за българин. Тим. И ти ме много впечатлен от България, по-впечатлен от средния българин, който се движи сега по улицата отвън. Очакваш ли да има такъв ефект? Хората да не гледат на занаятите, на паметниците, на местата като някакви застинали исторически обекти, до които я отидат, я не отидат, да разберат, че това са живи неща, които трябва да се поддържат, трябва да се обичат, трябва да се грижи за тях. Това е основната задача на това е България. Това сме се опитали да сложим като послание. Единственият начин да живеем в подредена, хубава страна, в която хората се уважават и се усмихват на улиците, когато се разминават, е те да направят точно това, да могат да живеят в хармония с реда и с това, което ние имаме в нашата страна. Добро или лошо, тя е такава. Да. Бедна или богата, малка или голяма. Няма, друга нямаме, това е. Това е. Единствената страна, в която някога сме могли да се родим, е България. Място, където всеки един от нас или повечето от нас са се родили, е точно тук, сърцето ни принадлежи на това място. Има ли епизод така посветен на хората? Той епизод би трябвало да е огромен, но понеже сякаш си говоря, ми се ще, даже и за вас, които сте снимали този филм, да вида филмче. Имате ли, айде да кажем тогава, мейкинг, не специален филм? Ще открехна една от тайните на проекта. В един от филмите в бити култура на българите сме засегнали съдбите на няколко изключителни българи, които са изключително малко популярни и не могат да влезнат в къщата на Вип Брадър, например, по-настоящен. И по-добре да не влизат, може би. Със сигурност е по-добре. Да. Има още един филм в духовната култура, сме споменали някои от най-значимите българи, но като цяло сме се опитали да представим България без много да участват нашите мили сънародници. Причината за това е, че те самите не обичат да се снимат и не обичат да са част от този спектакъл, наречен телевизия.
по някаква причина хората в страната, бидейки усмихнати, не обичат много нас, журналята. Да. Не ни харесват особено. Ние сме си виновни за това, между другото. Така е. Да. Но интересно, че при всеки по-внимателен разговор с всеки един от тези хора, когато разберат какво сме тръгнали да правим, ни оказваха много съдействие и ни помагаха съвсем не на шега. Сигурно има няколко стотин обекта в всички хиляди, които сме заснели, които сме ги научили на терен от хора, които сме срещнали просто така и не сме знаели даже за тяхното съществуване. Това е най-добрият начин, даже си мисля. На едно е какво пише в книгите, друга хората какво показват. Ще ти разкажа най-любопитна история съвсем на бързо. Кратичко, че ден да свършва. Като летяхме с Иван Калев от Дарик край Родопите, случайно открихме една крепост, която не можахме на терен да открием. Да. И се оказа, че с хеликоптера можеш да откриеш нещо загубено много по-лесно. Така че... И тази крепост може да бъде видяна в един от 12-те филма, в първия видеокаталог на България. Това е България, се казва видеокаталога. Виктор Димчев е продуцент, един от продуцентите на този каталог. Много ти благодаря, беше много интересен. За мен беше удоволствие. Успех на самия видеокаталог. Важно е да бъде видян от повече хора. Благодаря ти. Мерси. Това е Дарик Радио.